заплашват с гражданско неподчинение, ако не бъдат предприети мерки за урановата вода. ГЕРБ спечели изборите в село Кривополе. Трима хасковли станаха балкански шампиони по бадминтон. 21 май. Вие сте с новините на ITV. Добър вечер. Ще преминем към ефективни протестни действия и гражданско неподчинение, ако до 31 юли правителството не вземе мерки относно проблема с питейната вода в Хасково. Това заяви на пресконференция днес изпълнителният секретар на Федерацията на потребителите в България Емил Георгиев. Той се закани, че спира да плаща сметките си за вода и апелира хасковли да го последват. На срещата днес Георгиев обяви, че в подписката през април, в която се настояваше водата за Хасково да идва от язовир Тракиец, са се включили 2800 хасковли. Документът е бил депозиран в Министерството на околната среда и водите, Министерството на здравеопазването и това на регионалното развитие. Копие е изпратено и на министър-председателя Бойко Борисов, а трите институции вече са излезли с общ доклад. Трите министерства потвърждават това, което ние твърдяхме. Това, което е по-съществено в това писмо и всеки, който иска, може да се запознае с него, категорично ще отвърлят вариантите за снабдяването на хасковли с вода от кладенци, като вариант, който въобще не е перспективен. От федерацията коментираха, че отпуснатите преди година 2 милиона лева за нови кладенци са хвърлени на вятъра, тъй като според доклада на трите министерства, тайното решаване на проблема с водоснабдяването на Хасково може да стане единствено и само от повърхностни водоизточници, като язовири и реки. Отвърля се всякакви варианти за реките, които са в района. Харманлийска, Бисерка, язовир Гарваново, река Банска, като неподходящи варианти. Първият възможен източник е язовир Тракиец. Необходимо е пред инвестиционно проучване. Втория вариант е язовир Боровица. Първоначално от федерацията обмисляха да заведат колективен иск заради лошото състояние на водата в Хасково. Това обаче на този етап нямало как да стане, коментира Георгиев, тъй като, цитирам, твърде възможно съдът в Хасково срамежливо да се затвори едното око и да каже, че няма правен интерес. Георгиев обаче е категоричен, че от днес спира да си плаща консумираната вода. За да събудим хасковли, които според мен в цялото уважение са изпаднали в будна кома. Ако до 31 юли правителството не пристъпи към конкретни действия относно решаването на проблема с водата в Хасково, от конфедерацията заплашват с протест. 80 зрелостници не са били допуснати до матурата по български език и литература днес. Това съобщиха от Регионалното управление по образованието. 1606 е общия брой на явилите се в Хасковска област. Изпитът е преминал спокойно при засилени мерки за сигурност. Държавният зрелостен изпит започна в 8 часа сутринта в 19 училища в региона. 1734 са зрелостниците, които е трябвало да държат матура по български език и литература днес. 55 обаче не са се явили. Много спокойно премина държавният зрелостен изпит по български език и литература. Няма анулирани работи. Навреме се получиха материалите. Размножиха се по училища, установи се, че квесторите са по местата си в определеното време и часове, така че спокойно начало се подаде на изпита, както и края. Матурата не затрудни зрелостниците. Част от тях бяха свършили с изпита преди края на даденото време за писане. Перфектно. Беше много лесно. Направо се очудих. Притеснени ли бяхте? В началото да, ама той, като влезнахме, като пинахме лесна малко е водичка и всичко минава. Еми нормално мина, как да мине? Трудно ли? Не особено. Супер, идеално, много добре. Притеснени ли беше? Ми в началото да, ама после не. Трудно ли? Ако учиш не. Вторият изпит по избираем предмет ще се състои на 23 май сряда. На него ще се явят 1388 зрелостници, като най-желана матура е тази по биология, където ще бъдат оценявани 527 ученици. Тук имаме и ученици, които ще се явяват на втора, така наречената втора матура, втори държавен зрелостен изпит по
степен на професионална квалификация. Това са учениците, зрелостниците, които са от професионалните гимназии. Техният изпит по втори изпит ще бъде на 6 юни. И за тези професионални паралелки и училища е обявен на 6 юни за неучебен ден. Днес се проведе и националното външно оценяване по български език и литература за седмокласниците. Изпитът се състоя в общо 58 училища. На него са били 1778 ученици. 66 не са се явили. Андрей Гаджев е новият кмет на Криво-Поле. Кандидатът на ГЕРБ спечели битката за поста срещу Асен Христов от ДПС. До избори в Хасковското село се стигна след като бившият управник Стойчо Стоев получи присъда за шофиране в нетрезво състояние. Опашка от желаящи да упражнят правото си на глас имаше в изборния ден в Криво-Поле. Още от сутринта жителите на Хасковското село бяха пред урната, за да дадат своя вот. Криво-Полци искаме да гласуваме, за да може малко да живни Криво-Поле. Младите отиват в чужбина, останаха възрастни хора и ако нямат подкрепа и от нас, аз съм общественик, секретар съм на читалището, така че за нас е важно кой ще е кмет. Защото читалище, детска градина, кметство, работим заедно, ръка за ръка. Така че стабилен ли е кмета и селото ще живне. Малко преди обяд от имащите право на глас 736 души своят вод бяха упражнили около 140. Изборният ден премина без сериозни нарушения. Спокойно обстановката, виждате самите, че е нормална. За да провери как протичат изборите в Криво-Поле бе пристигнал и кмета на Хасково Добри Белеванов. Пред изборната секция бяха и двамата кандидати за поста. Нормално вървят. Бърнал 50 на 50. Имам голяма надежда да спечели. Страшно много проблеми. Почваме от пътя. В този път най-главният, тъйто децата всяка зима пътуват и просто трябва да се направи спешно. На първо място се направи пътя. Това е първият проблем. След това вече може има такива дребни неща, които да се направят, но пътят на първо място пътя, да. До сега сме равностойни, мисля, че не знам. Нека по-добре спечели. В крайна сметка победата бе за Андрей Гаджев. Кандидатът на ГЕРБ получи 232 гласа, а опонента му ДПС 145. До частичните избори в селото се стигна след като бяха прекратени правомощията на редовно избраният управник Стойчо Стоев заради присъда за шофиране в нетрезво състояние. Тир се обърнал половин час след полунощ на автомагистрала Марица. За инцидента съобщават от прес-центъра на МВР в Хасково. Поради движение с несъобразена скорост, водачът загубил управление над камиона и се ударил в дясната мантинела. Оградата е разрушена, на пътя се разляли 23 тона зехтин. По случай образувано досъдебно производство. Друг тир пламна на международния път Е-80 след село Горски извор. Камионът се запалил рано тази сутрин. Шофьорът успял да напусне превозното средство преди то напълно да изгори. Тира пламнал около половин час след 8 тази сутрин край Димитровградското село Горски извор. Шофьорът пътувал за Пловдив. Той забелязал, че от таблото на влекача излиза пушек, спрял от камиона и излязал. На мястото на пожара се отзовал един екип от огнеборци. Пламъците обаче напълно опожарили влекача, както и част от ремаркето, което било празно. Около обяд на мястото на пожара имаше пътна помощ, която да изтегли тира, както и колеги на шофьора. Късно се иде, какво да стане? Шофьора, добре ли? Добре. Какво предстои? Не знам, ще видим. Де да знам аз какво предстои? Фирмата, вие от фирмата ли сте? Не. Заради пожара, движението по Е-80 в района на Горски извор се извършваше само в едното платно и бе затруднено. На мястото имаше екип на пътна полиция, който регулираше трафика. 100 ученици ще бъдат обучени да реагират при горски пожари и бедствия. Инициативата е по проект на Хасковската противопожарна служба. Днес бе първият етап, в който се включиха 20 деца от средно училище Паисий Хилендарски. Противопожарните действия ще се състоят в рамките на 5 дни. Днес обучение премина първата група от ученици. Техните занимания започнаха сутринта с образователни лекции и презентации на теми горските пожари и природни бедствия и евакуация и оказване на първа помощ. След това се проведе и практическата част от обучението. Практическото се състои от основните дисциплини на млад огнеборец. Едната е бойно разгръщане, а втората е щафетно бягане с препятствия. Това, което виждате тук в момента, децата се упражняват на бойно разгръщане. Те изграждат шлангова линия за водоснабдяване с вода.
като това състезание се среща в всички страни от Европа. Днешните занимания имаха за цел да повишат информираността на подрастващите относно бедствията. Дадени им бяха и важни съвети. Най-важният е да не се паникьосват, да слушат съветите на по-възрастните хора. Ако са сами, незабавно се обадят на 112 да кажат тяхното местоположение, къде се намират. Значи най-важното нещо е ние да знаем, че има проблем. Нали? Пожарната не може да дойде без да знае, че има пожар или че има някакъв вид ситуация. Млади огнеборци днес бяха петокласниците от средно училище Паисий Хилендарски. При пожара трябва да запазим самообладание и да викнем пожарната, ако не можем да се справим сами. Заключителният етап е на 6 юни, когато ще се проведе състезание между всички 100 деца. По проекта Хасковската противопожарна служба скоро ще получи мобилна техника за бързо реагиране в борбата с горските пожари, оборудвана със специална апаратура за нощно виждане. В Смолян сърна попадна в клопка в града. Наш екип бе единственият, който успя да заснеме спасителната мисия на горското животно. По неясни причини сърничка се озова в капан в стария център на Смолян. Незнайно как красивото горско животно попадна сред недовършения строеж до хотел Орфей и не можа да излезе по стръмния изкоп. Оплашена до смърт, сърничката се мяташе сред бетона и стърчащите железа. За щастие, на помощ се притече екип от смолянски пожарникари. След гонитбата в опасната среда, все пак спасителите успяха да хванат животното. Пожарникарите измъкнаха сърничката от строежа и я предадоха на горските, които я пуснаха на свобода в естествената й среда. Художничката Стела Делчева отвори вратите на ателието си специално за Европейската нощ на музеите и галериите. Тя представи десетки портрети и живописи в събота вечерта. Това е втората изложба на Стела в Хасково. Тя нямаше комерциална цел, а идеята беше да зарадва любителите на изкуството. От малка Стела Делчева рисува. Мечтаела да учи изобразително изкуство, но по желание на майка си записала икономика. Страстта към боите и четките обаче останала, а Стела продължила да твори. Като станах на 20, изведнъж почнах да рисувам, просто така се прояви този талант и тогава баща ми много ме подкрепеше. Направихме първата изложба 2005 година и така. Тогава беше с цел продажби и наистина се продадаха доста картини. Тази беше не комерциална, просто хора от Хасково, които разбират и това нещо ще ги зарадва, нали? Додаха тук и видяха картините. Специално за нощта на музеите и галериите в събота Стела представи платната си. Общо около 70 на брой картини впечатляват с пъстротата и живота, който носят. Художничката показа предимно портрети, пейзажи и графики. Реални хора ли рисуваш или някакъв образ ти се? Как става? Как твориш? Ами двете са и двете неща. Понякога реален човек, друг път заставам пред платното и рисувам и това, което се получава, изненада и за мен самата даже. Има неща, които се надявам, дай Боже, в бъдещето да се покажат, които не бяха представени на изложбата. Всяко нещо с времето, с търпение. Идеята за изложбата специално за Европейската нощ на музеите и галериите възникнала спонтанно. Събитието зарадва най-вече ценителите на изобразителното изкуство в града. Академични преподаватели казват, че Стела е добър колорист, но има какво да се работи за композицията. Човек трябва да не спира да се развива. Аз ако кажа, че това е някакъв връх, нали, повече нищо не ми предстои, това ще бъде една трагедия, защото няма да има смисъл. Човек винаги трябва да има цел, за която да се бори. Стела обича да преработва творбите си. Казва, че мечтая за още изложби и има търпение да изчака това, което готви бъдещето за нея. В Смолян Европейската нощ на музеите през уикенда привлече стотици любители на историята и археологията, а домакините бяха приготвили богата програма и много изненади за посетителите. Още пред входа на музея посетителите бяха посрещани от духов оркестър, а вътре пък десетки се пробваха сами да изсекат монети, така както са го правили още по римско време. Браво! И така са секли монети на времето. Чрез подобни уроци, демонстрации и изложба, наред артефакти, музейните работници се надяват най-вече да привлекат повече млади хора към залите на музея.
и за да накараме преди всичко младите да влязат в нашите зали и да се докоснат до всички тези ценни реликви, които ние показваме, и преди всичко да усетят техните послания. Освен на богата колекция от монети и съкровища от различни епохи, посетителите се насладиха и на хубава музика и танци, представени от местни таланти. Седемнайсетгодишната Паула Стефанова от Димитровград спечели регионалния конкурс Мис Хасково. Тя ще представи града на националния конкурс Мис България. Нейни подгласнички станаха Мюре Раиф от Стамболовското село Лясковец и Любомира Симеонова от Перник. Журито определи още 22-годишната Мирела Бойчева да представя Симеоновград на Мис България. Фолклорни групи и индивидуални изпълнители от различни краища на страната се включиха в 53-то издание на Националния събор Кит на Тракия Пее Танцува. Проявата бе открита официално от кмета Добри Беливанов. Заради дъждовното време събора се проведе на сцените в читалище Заря и Младежкия център. Дъждът изсипал се над Хасково в съботния ден стана причина Националният събор Кит на Тракия Пее Танцува тази година да не се проведе на традиционното си място в парк Енана. Участниците излязоха на двете сцени в читалище Заря и Младежкият център. Общо 66 фолклорни групи и 48 индивидуални изпълнители се включиха в събора. Те бяха от 39 населени места от 14 общини. 53-то издание на Кит на Тракия Пее Танцува бе официално открит от кмета на община Хасково Добри Беливанов. Този фолклорен събор, традиционен, като на Тракия Пее и Танцува, и ние се гордеем, че с него Хасково възможно. Просто запазват тези традиционните наши фолклорни песни, както при едно говорихме, в селата, точно там е автентичният фолклор. Веднага след официалното откриване на събора на сцената на Образцово народно читалище Заря излязоха ансамбъл за изворен фолклор Бистрица и Бистришките баби, които бяха специални гости на тази годишното издание. Участниците бяха оценявани в 5 категории – певчески, танцови групи, ансамбли, индивидуални изпълнители и народни обичаи. Домакините от община Хасково бяха осигурили за призьорите златни, сребърни и бронзови медали. В Смолен най-старата детска градина отпразнува своя 70-годишен юбилей. Залата на Родовския драматичен театър се оказа тясна да побере всички родители и приятели на детското заведение. А учители и деца се представиха пред тях с пъстро и пишно представление и изложба. Децата от най-старата детска градина Родопчанче подариха на родители и приятели прекрасен спектакъл. Повече от час те пяха, танцуваха, рецитираха и раздаваха усмивки след усмивки. Детската градина в момента се обучават 180 деца. Щастието на децата се работи определено в няколко посоки. Ние ги обгрижваме много добре, ние ги възпитаваме, учим ги на добро, учим ги как точно да постъпват. Може би живота ще ги научи още на други неща, но детската градина е основата, откъдето тръгва дечицата. И тук, още от началото, стъпка по стъпка, когато се научат да общуват помежду си, да са добри един към друг и всичко това благодарение на любовта, която им даваме, мисля, че ще се получат неща. Харесва ли ви в детската градина? Да! Какво най-много ви харесва? Игрите и песните! Игрите и песните!
На финала всички изпратиха с болка и гордост пред училищната група, които през есента вече ще бъдат ученици. Честита 70 годишни! България триумфира с титлата на Балканското отборно първенство по бадминтон за мъже и жени в Гърция. Националите не стигнаха до още много призови класирания и на провелия се малко по-късно индивидуален шампионат. В българския отбор бяха включени трима хасковли. Град Ористияда бе домакин на провелите се последователно отборно и индивидуално балкански първенства по бадминтон за мъже и жени. В отборната надпревара българските национали триумфираха след успех на финала на Турция. Доста оспорвано беше на финала срещу Турция. 3-2 спечелихме. Повечето срещи бяха с контрагейм, но изключително сме доволни и благодаря на отбора, нали, за доброто представяне. В отборът, стигнал до титлата, бяха хасковлиите Певи Бойчинов, Иван Панев и Даниел Николов. В състава бяха още националите Алекс Влар, Мария Делчева, Димитрия Поп Стойкова и Христомира Поповска. След отборния шампионат се проведе индивидуалният. Тук българите завоюваха златен и бронзов медал на сингъл мъже, както и злато и бронз при мъжките тандеми. При жените на единично Мария Делчева е трета, при смесените двойки Алекс Влар и Димитрия Поп Стойкова са шампиони. Хасково 1957 спечели с 3-0 домакинството си на Извор. По този начин, два кръга преди края на областната футболна група, тимът направи още една крачка към баражите за влизане в трета лига. В матч от 24-ти кръг на областната футболна група, лидерът във временното класиране Хасково 1957 спечели срещу Извор. Домакините стигнаха до успеха на тима от Горски Извор с класическото 3-0. Резултатът бе открит в края на първата часа. През второто полувреме хасковли отбелязаха още два гола. С успехът футболистите на играещия треньор Емил Ангелов направиха сериозна крачка към участието си на баражите за влизане в трета лига. Основните конкуренти на тима и техни съграждани от АФК Хасково направиха грешна стъпка и завършиха 1-1 при гостуването си на Свиленград 2. В другите матчове от кръга Раковски победи Любимец с 1-0, Тунджа спечели срещу Топлика с 2-0, а Асти загуби домакинството си на Хебро с 1-3. Без хасковско участие на полуфиналите в надпреварата на сингъл на тенис турнира, който се провежда в областния град. Днес в 8-финален матч отпадна Александра Желева. Днес на кортовете на двата тенис комплекса в Хасково се изиграха 8-финалите и четвъртфиналите на сингъл, както и мачовете от четвъртфиналната фаза в надпреварата на двойки. Във втори мач от програмата на корта излезе Александра Желева. След вчерашната си победа, състезателката на Хасково 2015 днес се изправи в 8-финален двубой срещу Каталина Петрова от тенис клуб 1540. След оспорван матч Петрова победи с 2-1 сета и отстрани единствената представителка на домакините, класирала се за тази фаза. По-късно в надпреварата на двойки Желева и Александра Габровска от тенис клуб 1540 спечелиха четвъртфиналният си матч с 2-0 сета и утре играят полуфинал. Така се разделяме. Останете с програмата на ITV и прогнозата за времето. Още новини може да намерите на нашия интернет сайт. От екипа ни хубава вечер, дами и господа!